Build Norm Estimator – многоезичен настолен софтуер за изготвяне на строителни количествено-стойностни сметки. Софтуерът подпомага изготвянето на структурирани количествено-стойностни сметки чрез интегрирани многоезични бази с нормативи и форматиран Excel експорт. Интерфейсът и базите данни с нормативи са достъпни на множество езици, което позволява на специалистите да работят в позната инженерна среда, без необходимост от адаптация към чуждестранна терминология. Всеки раздел на сметката може да съдържа различни строителни системи и технологични решения. Тази структура помага за организиране на изчисленията според реалните строителни процеси. Основният прозорец на сметката предоставя структуриран преглед на всички раздели на изчисленията. По подразбиране се показват само обобщените стойности, което поддържа работната среда чиста и удобна за работа. С едно натискане избраният раздел се разгъва и показва включените позиции, човекочасове, машиночасове и изчислените стойности. Редакторът на раздели е основната работна среда за изготвяне на сметки. Тук можете да изберете вида строителство, да зададете ставки за труд и механизация и да управлявате позициите в сметката. Новите позиции се добавят чрез интегрираната база данни с нормативи. Софтуерът автоматично изчислява човекочасове, време за механизация и обща стойност според въведените количества и коефициенти. Преди експортиране, сметката може да бъде прегледана директно в приложението чрез вградения прозорец за предварителен преглед. Build Norm Estimator експортира изчисленията в форматиран Excel документ с запазени формули и структурирано оформление на количествено-стойностната сметка. Полученият файл остава напълно редактируем и готов за последващи проектни и строителни работни процеси. Build Norm Estimator съчетава практически инженерни работни процеси с структурирани настолни инструменти за изготвяне на строителни сметки, създадени за реални строителни проекти.